Платната на Ян Колъб са известни за ценителите на абстрактното изкуство в цял свят. За българската публика те стават популярни, когато изложбата с поучливият избор идва в страната ни. Имаше един проблем, че тази изложба трябва да бъде върната в Прага, в Чехия, в края на юли. Дори малко по-рано, средата на юли трябваше да бъде върната. При което новата директорка, с която току-що се бях запознал, ми предложи да изпратя едно представение на джаз фестивала, една презентация с няколко думи, така история на джаз фестивала, снимков материал. И аз го направих и го пратихме на автора, Ян Калъб. При което се върна едно много възторжено писмо от негова страна, че за първи път ще участва на джаз фестивал и това, което е видял, му е направило много добро впечатление. Казвам го, защото много ме радват такива моменти. И той с радост ще остави част от изложбата. За абстрактната цветна графика на Ян Колъб критиците са се изказали ласкаво отдавна, но за съчетанието между джаз и изобразително изкуство говори много красноречиво заглавието на експозицията – сполучливият избор. Много се радвам за тяхното съдействие и за това, че успяхме и тази година да осъществим един съвместен проект. Другите, които ще се включат, са Унгарския културен институт Балаши с инструменталист, с саксофонист и Американското посолство също с саксофонист. И Полски институт ще се включат, но те един месец по-късно при откриването на Младежкия джаз фестивал в Димитровград. Ян Колъб е показвал свои платна само в два български града. Хасково е един от тях.